господа, днес ще снимаме първия клип на За какво ще ви навия. Тиридан, о! Бегли. Че ми сега ти ми трябваш. Вече ми не трябва. Дяволите се смеят. Аре, предизвиквайте се. Айде, я ще Предизвиквам Сузи да изяде. Абе, я не трябва да предизвикам. Предизвиквам Цвети. Чакайте, предизвиквам Сузи да изпие вода със сол. Ето какво ще сложиме в моята помия. Слагай го. Кое захар? А, не. И захар малко. Вода да ми е хубаво. Колко още че слагаш, ма? И малко сол. Как не? Само малко! Те толкова си. Гледай с топчетата, че ми служи. Това се нарича свиня. Гледай с ноза, че разбрах. Да. Що не разбраха със средния пръст? Здравейте, от качалка е голяма. Пи, бе. Да, Янчето. Цецонката. Пи твоята помия. Чекай, ма, че пия моята помия. Ето я и чашата. Че да приготвим канчето. Дай канчето. И нека повръщането да започне. Чувствам се, бачери съм на заболека. Но Цветомир му е малко кофти и гадно. Добър ден, сега е моя ред аз да повръщам. Цветомир си отиде вече, защото неговата помия не му харесва. Това ме путаш! Ето го и нашия приятел, вижте колко отвратително. Вижте го. На него хич не му е... Само тя е отвратителна. Само е тая. Та къде има Сега индийска аз- пяскана. Сега аз ще предизвикам Цвети да изпие една лъжица какао, една лъжица захар, една лъжица сол, една лъжица червен пипер. Ето го и канчето и предизвикателството, което Ето го и вкусното лекарство за растинки. Където, ако искаш да си прекараш дробовете. И нека превръщането да започне. Пи, пи, А пи, мелана пи, сол? пи, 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 пи. Едно, Две, три. Мона го пие така. хубаво ли беше? Да, Цветка, мивката ми не успя да го понесе. Аре, преди Сега Цвети трябва да предизвика мен. Да изпиеш Хайде, едно Цвети, кафе, какво една точно? чаша кафе, Ага, да се събуди малко. една чаша захар, една чаша... Една Една чаша чайна лъжичка захар, една чайна лъжичка сол, топла вода и малко червен пипер, за да накарае. само топа вода. Добре. Да, Сузи. Ето какво ще слагаме и в наяна чашата в помията. Кафе. Червен пипер. Абе, забравя чушките навънка. Повече захар. Да, и лъжичка И сол. по-малка лъжичка сол. Да, Яно. Дебе да се карате като каналенки на село. Сега да разбъркаме. И стана това уникално чудо. Да, това може да го пиете сутрешно време за събуждане. Уф! Съжалявам, че изпуснах камерата. Добре. Съжалявам за това, но забравих да спра камерата на пауза. Ето я и На Яна помията на Янчето, Бибиянчето. Ето. И реших да го кръста глагамоле с банани на штрих. Аре бе, Янче, какво бегаш? Ти какво ме гледаш? камчето за повръщане. Яно, нали трябваше да снимаме? Със сигурност ще
ще ти хареса. Давай. Вече Яна май ще гледа вече като пресисала. Добре, сега Цветка ще ме предизвика мене. Сега аз теб трябва да... Аз искам. Айде тя. Аз искам да предизвикам Цветомир да направи Чапа с пълни имена! Сузи, да предизвикам Сузи да направи мост. А Как ще знаете ли кой ме предизвика? Самочувствието. И ви... Благодаря за комплимента, връщам ти го на момент. Айде, Айде, чао. И сега ще ви поканя. Сузи сега ще прави мост. Ако успея да се нагода. Дема! Сузи нещо се провали, но както и де. Стискаме му палци. Сега пък аз предизвиквам Цветка направо да сцепи клина. Смисъл да направиш шпагат. Гледай какво се пропука. Здравейте, не ми е много приятно, но Сузи е неграмотен. Следващия път ще направо не знам какво ще стане, но и вие изтискайте палци като мен. Защото ще падне под магазина ми!